Ива от сутрин до обед. Ива от сутрин до обед. И една лятна история с продължение. Всъщност лятото ми се върна сега, защото тогава си говорихме с Георги Арсов и Атлас за новия вокалист на групата. И тогава си говорихме за всичко това, което ще се случи есента за 30-та годишнина на групата. За Георги, който толкова ги харесал, гледайки ги от сцената и сега вече заедно с тях. И сега всъщност повода да сте тук е първата песен, която направихте заедно с вокалист Георги, двама с теб. Здравейте, момчета, първо. Здравей. Здрасти. Момиче. Добре, момиче. Нека си ритъма ми идва така. Много ми харесва песента двама с теб, защото ние сме двама и сме с теб, така че се завързва идеално. Пепи, странно я тълкова. Аз нямам това тълкование. Интересно стана, да. Интересно тълкование. И мен ми хареса. Добре, пътя към тази песен първо да ми разкажете. Това е една идея на басиста ни Иван Несторов, която той дойде вкъщи в студиото ни, където работим, и започнахме заедно да... Тя почти така беше завършена, аз съвсем мъничко съм участвал и идеята беше да бъде много акустична песента, да бъде много интимна, много нежна, такава камерна песен. И това е общо заето, няма някакви как тайни. Ми, то си е стилистиката на клас от тези години, когато се пееше такава много лична... душевно камерна музика. Има друг привкус, според мене. Ние, по-скоро, може би аз, това е моя така вина, че доста претрупвам аранжиментите, обичам много инструменти и да ги слагам дори направо симфонични оркестри. Но това е точно обратното. Това е много рехав аранжимент, много пестелив. И това, според мен, се отличава от предишните ни парчета. Георги, твоето мнение за всичко, което каза Пепи, как разпозна себе си в тази песен? Ами аз като я чух за първи път, доста се оплаших в действителност, защото именно това, че аранжимента е рехав и ти трябва някакси единствено чрез гласа си да стигнеш до тия хора, да ги хванеш и да ги задържиш по някакъв начин, да ги докоснеш, обаче не с джагара-джугара и с мощното тупса, пеене, тупса, да. Ами с нещо, което е вътрешно, ти трябва да го усетиш, за да могат и хората да стигнат до него, по начина, по който си стигнал до тях, и мисля, че в крайна сметка резултата беше далеч не лош. Това според мен, знаеш ли, що сте свили този номер? Защото ти имаш много богат регистър и много възможности за изразяване вокални. Те свикли, сега се свием тук, да не му помагаме грам, за да му покажем гласа. Пепи, признай се. Не е вярно. Изобщо е това си е твое откритие. Ама това е провокация. Да, възможно така да се тълкува, но много добре стана. Всичко много бързо стана, което мен страшно ме кефи. Не беше някакви мъчителни репетиции, студийни часове. Стана е така на един дъх. Много се радвам за това. Той и така се радвам и от икономическа страна. Почваш сам да си издаваш вече. Добре, доста подгряхме, според мен. Време е да пуснем двама с теб в ефира на радиото. Моя мать.
си малък свят, имам си всичко. Доизпяването беше наживо и много красиво. Наистина страхотно. Благодаря ви, момчета, много е хубаво да се работи с вас, защото сте от тези хора, на които каквото и да им кажеш, казват добре, готово, даже ме спреварват. Обикновено повечето хора ми казват, ами, тук още малко ми е рано, дай сега да не умотаме работата. Наистина сте прекрасни. Можем да се променим веднага. Искате да станете лоши момчета? Да. Аз обичам готините момчета. Добре, не добрите, да, не лошите, аз обичам готините. Между другото и талантливите. Добре, а какво предстои от тук нататък до края на есента във връзка с онази симпатична, но доста застрашаваща годишнина, изискваща 30? И какво предстои? Имаме клубни участия, слава богу. Надяваме се още на някой друг концерт. Така, вчера бяхме в Мъглиш на стадион. Голям удоволствие. Мъглиш беше пръв, аз викам, започна ли някакво ново въстание, да знам. И... Но сме, също така си продължаваме работа върху албума. Няма да спрем с това. Това беше така само прощапулник. И 22 октомври, това е датата, която са някои изборите на 25-ти са най-важни за нас, 22 октомври. 22 октомври звучи по-съдбовно, да ти кажа. Някак си на мен поне. Къде ще бъде? В София Лайф Клуб от 8 часа и половина. Специално сме се спрели на по-ранен час, защото хората, които са отраснали с нашата музика... Имат вече необходими набор години и се лягат към 9 с кокошките, разбирам. Горе-долу отце. Жоро кажи, че не е верно. Не е вярно. Ето, той ви е харесал, той е толкова млад. И също време ви харесва, неговите години са по-малки тези на групата, нали така беше? Да, искам да добавям, че до сега са потвърдили участието си по ред на годините. Бойко Трифонов, първият ни вокалист, Дони, Тео от успешната ни формация от 80-те, Георги Сидоров, Жоро Сидоров, негов съименник, Веско Зерлиев и Игор Шабов, също Митко Дънди от Акага, Енил Енчев, ще забравя някого, но общо взето така от към вокалистите изчерпах списъка, така че ще съберем доста голяма компания и ще посвирим доста. Ще посвирите всички от всичките години на клас, великите парчета, от всичките ви периоди. Миналия път посвирихме някои неща, какво ще бъде сега? Ами... Решили ли сте? Не. Този път с две китари. Миналия път откраднахме китарата на нашия режисьор, нали? Абсолютно, да. Начава от Българа, и което беше приказно. Така. И сега компенсираме с количество. Можем да направим, примерно, една песен, като играта свърши. Айде, сега веднага ли ви трябва време? Не, ни трябва никакво време. Айде. Готови ли сме, Жорка? Да. Айде. Право в музея иди. Играта свърши, маската там остави. Захъбен експонат, стар експонат без лице. Там е твоя фалшив малък свят. Играта свърши, бързо ме тлатът ми. Играта свърши, следите от мен заличи. Но утре пак ще съм аз, пак ще съм аз в твоя свят. Ще измислиш ли нова игра? Уморен съм сега от тази дълга игра. Тази дълга игра на финала лежа без душа. Играта свърши. Продължава този концерт, не си мислете, че само това ще бъде. Прекрасни сте.
Ива от сутрин до обед. Пепи Писарски и Георги Арсов от Атлас са мои гости. Свирят и пеят в студиото. Те твърдят, че аз съм и музата. Аз твърдя, че те са ми вдъхновението. И тъй като есента дойде с мократа си страна и очакваме след малко и шарената, есен и цветя, нали това решихме? Да. Че ще изпълните сега. Така че вие сте. Махам всякакъв друг само. Кристален дъб и тишина, бърза топлите ни, стръмен път повява хлад, умират летни мечти. Безкрай сами, безсмислени, разсъпват чудни цветя. Само ми живеете с изкрясна красота. Есенни цветя, разхвърляни в тревата, капчици руса сред сух пустинен вятър. Есенни цветя, забравени в тревата, слънчеви петна, играещи с листата. Виновен поглед, неясен взор, закъсняла любов. Разсъфва тя сред тишина и последни цветя. Есенни цветя, забравени в тревата, капчици руса сред сух пустинен вятър. Есенни цветя, звезди в тъмнината, слънчеви петна, играещи с листата. Есенни цветя. Ето такова нещо ще бъде на 22 октомври в София Лайв Клуб. Ето такова удоволствие. Много ми се иска и миналия път не ми спяхте кукла малко. О, тя може, ама тя така с без штрайхла. Без, а? Добре. Виж колко ме обича Жоро, виж. Ти докато се обясняваш, той почна. Бледа кукла си ти, която студено ме гледа с очи. Как да стопля, кажи, твоите изкуствени нежни черти. Питам, има ли власт, която да дава животи на вас? Колко пътни дали аз съм човек, а кукла си ти. Какъв вокал се намерихте, Пепи? По повод тази песен искам да кажа, за съжаление, авторът на песента Пепи Попов няма да може да дойде на концерта, много ме яд, но всякакво се прави, може би следващия път. Но благодаря, наистина, Жорката е жесток. Тази песен е страшно трудна за пеене, особено сутрин. Не забелязах. Но той знае. Трудничка, да. Не е трудничка, много добре се получава. Много ви благодаря, момчета. Днеска си говорим, между другото, за веселата част на живота, за чувството за хумор. Радвате ли се на такова отношение към света и себе си? И толкова не е такова отношението, то за какво живееш тогава? Ако не живееш с усмивка, ако не живееш за един щастлив празен ден, по-малко от всяко, така че мисля, че позитивизма е едно от най-важните неща, които човешкото същество трябва да притежава. И музиката е това, което го носи. Много красиво се изрази, между другото, чувството за хумор понякога е много добър бокс срещу собственото его.
ако успееш да развиеш този вид самоотбрана, в смисъл, която ти настръх негото порче, супер, Пепи. Аз без хумор и без чувство за хумор, просто мисля, че света е загинал страшно, но моето чувство за хумор е малко по-баварско напоследък. Я кажи някой баварски вид, обожавам. А не, аз не, дори не знам точно какво означава, но звучи леко грубовато. Грубовато, да. Да. Много, много обичам да се забавлявам. Много глупости пиша в интернет, в Фейсбук. Доста простотии. Но такива простотии, които са... Не са прости. Да, които са защитени и са мотивирани. И, например, скоро имаше една публикация. Може би е много стара, как в Мозамбик лекуват главоболие. Един шаман посипваше главата на един човек и удряше страшна сила по главата. И моят коментар беше, че се чуда как лекуват хемороиди в Мозамбик. Окей, чудесно завършихте. Благодаря ви, момче. И не благодаря. Слушайте. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.